Здравейте хора, аз съм Стойчо и вие се намирате с мен в unboxing ревюто на моят iPhone 4 Apple. Най-великите Стив Джобс. Нека започваме. Съжалявам, че не съм подредил нищо в кутията. Не мога да занимавам с това. Така, започваме. Това е зарядното. Ето. С USB кабел. Свързвате го тук. След това бутате в контакта. Взимате това и го слагате на телефона отдолу. Може да ви прозвуча малко... Да, сещате се. Ама нищо. И започва да се зарежда. Така, продължаваме с... Тук някакви... инструкции ли са? И аз не знам, защото не съм ги отварял. Това е. С това тук може да си отворите сим карта. Чакайте да махнем това зарядно малко са. Махте това нещо и вижте сега. Не тук от другата страна. Тук тази дупчица. Тук го слагате това нещо и бутате смело и силно чтрак и вадите картата like a boss. Ето я. Сам съм си я резал. С помощта на братовчет ми. Ако не беше това, нямаше да се справя. Мерси. Така. Слагате и това е. Затова служи тази процедура. Продължаваме. Чакайте да си я сложим на местото. Малко ще е трудно с камерката. Чакайте малко сега. Така. Аре бе, ти се така. Така, готово. Продължаваме. Вътре ще намерите това iPhone 4. Това е на гръцки език, LA BG, бе. Ето, на български език. Не, пак на гръцки. Ето вече. Какво намерих тук? Инче, верно, зачем съм знаел за това, бати. Баси як, момче! Ще се пофалям всички. Ебавам се. Да. Така. Ето тук някакви инструкции. Мизерии. Инструкциите за глупаци. Така. Тук нищо не остана. Отиваме към... Така, телефон втора употреба идва с няколко кейса. Подарък от човека, от който го взех. Ето един гумен кейс. Мачиш го, нищо му няма. В момента не го ползвам. Опа, чакай, тут изпада. След това отиваме този пластмасов хубав кейс. Мек, не го ползвам. Този съм го ползвал, но се събира много прах и спрях да го ползвам. След това, той щех да го ползвам преди да го щупа. Ето тук отдолу съм го щупил, веднъж си играх с него. Това хубав кейс, хем предпазва гърба, хем екрана, ама мързел ме е. Не искам да нося такъв. И още един пластмасов. Така, продължаваме към телефона. Какво имаме? Тук отгоре 3,5 мм жак за слушалки и копчето on-off button. Така, отстрани това, което ви показах, сим картата ви, отдолу да водим спикър и тук се слага зарядното. От другата страна имате Volume Rocker и както виждате, това е бутон за пряко изключване и включване на звука. Така, нека да влеземе вътре. Също така, имате и предна камера, което е много хубаво. Влизаме.
Така, чакайте само да си отворя карта. 1, 2, 3, 4. Окей. И ето, готови сме. Това е iPhone-а. Тук всичко съм си направил в папки, да ми е по-организирано. Папка Social. Тук имам Skype, Dropbox, Chrome, Viber, Twitter, Facebook и YouTube. В Games имам някакви игри, така за Daskal, като ми стане тъпо. И в Apps имам Voice Recorder, Photomagic, някакви други неща. Shazam, най-яката програмка за разпознаване на песни. Всеки, който не я чува, да си свали. Така, продължаваме към камерата. Камера, 5 мегапиксел камера, 720 резолюция P записва видеото. Не от най-хубавите камери, ама горе-долу бива, като за мене. След това, къде да ви откараме? Много хубаво на този телефон е, че идва с 32 гигабайта. Само за 450 лева, това беше много добре. Уредих се. Чисто. Хора, това е горе-долу. Ето, вижте го отзад. Не е фейк, ако си мислите това. И това беше от мене. Айде. Чао, чао.